Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board Game. Благодарим ви, че сте с нас. В следващите минути ще ви споделя моето мнение за победата на Реал Мадрид над Барселона с 3 на 1 в Ел Класико. Имайте предвид, че часът, в който записваме видеото е доста късен, дори нощен. Аз съм Баял Морен, може би ми личи, извинявам се за което. Но все пак се надявам, че от този епизод ще се получи нещо хубаво, нещо полезно, нещо, което ще ви хареса. И ако е така, разбира се, не забравяйте да цъкнете върху палеца нагоре, защото така видеото и то в случая по доста популярна тема ще достигне до повече хора и разбира се, с огромен интерес. Много ни е важно да напишете вашето мнение в коментарите за развитието на матча, как видяхте победата на Реал Мадрид, какво ти има на Карл Анчелоти направи по-добре от Барселона, изобщо всичко, което имате като впечатление от матча, ще е супер да го видим в коментарите, защото и така към нашия анализ, вашите мнения и се получава един обширен анализ с максимално много гледни точки. Аз страшно много се радвам, за това съм го ви го казвал много пъти. Също много пъти съм ви казвал, че е много по-лесно се вглеждаме в грешките в един матч, да посочим това, което отбора, който е загубил мача не е направил, къде е сгрешил и така общо взето да омалважим действията на Победителя. Аз си водих доста записки по време на мача с моите впечатления, защото е неизбежно, иначе човек нещо да забрави. И реших, че за да може да ви ги презентирам по най-разбираем начин и за вас да е най-лесно, и за мен, в крайна сметка, но е най-важно на вас да ви кажа нещата така, че вие да ги разберете и да не ви напрягам. Затова реших, че ще събера тези впечатления в две отделни части. Като първо ще опитам да отговоря на въпроса с какво Реал Мадрид спечели двобоя, след това ще погледнем в детайли първия гол на Кралския клуб, след това ще се спрем на въпроса къде сбърка Барселона и какво не се получи в играта на каталунците и ще погледнем и втория гол в мача също с повече специфики, защото за мен първи и втория гол разбира се са най-важните и те всъщност показват кой отбор си свърши по-добре работата и къде не си я свърши. Така че нека да започваме, стига толкова с уточненията. Какво направи Реал Мадрид за да спечели Първо, за мен Реал Мадрид като причина номер едно беше изключително самоуверен. Това е отбор, който изобщо не е отдавна в края на миналия сезон загуби с 0 на 4 на Бернабел от Барселона. В последните дори 15 години Барси има достатъчно много силни мачове на този стадион. Често сме виждали домакините плахи, приприяни, определено неуверени и несигурни в началото на мача, докато сега... Просто за мен Реал Мадрид изглеждаше от първата минута, че а, то не става дума за по-нахъсан отбор, както ще ях да кажа. Става дума за отбор, който просто знаеше какво ще прави в този матч. Какъв е игровия план, какво трябва да се направи и как може да бъде спечелен. Тоест за мен просто Реал Мадрид влезе с огромен авторитет в мача и това ми се видя в първите 10-15 минути. Така именно беше установен контрол върху срещата от самото начало. Ако говорим като поведение, продължаваме с причина номер 2. Перфектно изпълнен игрови план. Хайде, може би да не е перфектно, аз използвам тази дума, за мен е удачна, но да кажем, че е великолепно изпълнен игрови план. Дори да не е перфектно, идеално първо състава. Беше добре изпитан от Карло Анчелоти през миналия сезон. В защита ясно Рюдигер имаше проблеми и трудно можеше да започне като титуляр, но Анчелоти се върна към онази обичайна защитна четворка с Менди и Карвахал на бековете, с Алаба и Милитал като централни бранители. И изобщо този състав е доказал, че може да печели, като разбира се, имаме предвид, че Чумамени сега играе вместо Каземиро, но все пак говорим за футболисти в най-малка степен с еднотипни характеристики, поне що се каса до играта в защита. Още от самото начало видяхме, че Реал Мадрид правеше дълбока преса, т.е. не искаше да позволи на Барса да има инициативата и то в по-голям период от мача още от самото начало. Т.е. не искаше отбора домакин да позволи лесното разиграване и изнасяне на топката и затова Реал Мадрид пресираше не всеки път на всяка цена, за да спечели топката високо по игрището. И обърнете внимание, поне на мен ми е направи впечатление, че Реал правеше тази преса само в подходящи моменти. Тоест, uh, .е. не в всяка една минута, не във всеки един момент, в който Барселона има притежанието. И ако Барселона преодолееше тази преса, то домакините тогава се групираха в своята половина, правяха един доста бърз, доста добър преход, без да оставят големи пространства и буквално се защитаваха с целият отбор, се затваряха пред своето наказателно на поле, когато това е нужно и тогава оставяха вече в Барселона по-дълго време да владее топката. Що се каса до атаките на гостите през средата на игрището, там за мен отличен мач направиха и Милитао най-вече мога да отлича и Чумени, поне такова е моето мнение. И именно там, след като в средата на игрището Барса не успяваше да пробие, каталунците се насочиха към фланговете, където разбира се има Дембеле, който беше между другото доста активен в този матч, има Трафиня. Изобщо именно през крилата Барса създава голяма част от своите голови положения, оттам пък Левандовски може да бъде търсен в наказателното поле. Само, че на крилата още по-стабилна за мен беше играта на Дани Кръваха и на Вълверде, които направиха страхотен тандем от ясно, Отляво ви обръща внимание работата на Тони Крос, който постоянно влиза зад гърба на Ферлан Меди, т.е. ако Менди отиваше на тъча да си бие човека, а, то мисля, че там Рафини игра през повечето време, то веднага Крос минаваше зад него като част от защитната линия и така постоянно имахме от две страни великолепно представяне от Реал Мадрид в отбрана. И разбира се, добре построената защитна линия като цяло, не случайно в началото на мача футболисти на Барса постоянно оставаха в засада, но изобщо защита Реал Мадрид в, в един огромен период от мача, да кажа 80%, може би до последните 10-15 минути се представи. Перфектно. Причина номер 3. Брилянтно владение на топката и разиграване. За мен това всъщност е основата на успеха, който постигнат има на Карл Анчелоти. Разиграване по цялото игрище, по ширина и по дължина, т.е. отбраната на Барселона беше разтеглена както на широка към тъчовете, така и между двете наказателни полета. Великолепно движение без топка от футболистите на Реал Мадрид. Така се отваряха коридорите, за могат да топката постоянно да върви, да се правят всевъзможни подавания. Страхотно излизане от пресата на Барселона, защото знаем, че и Барса, особено в първите половина, винаги пресира много дълбоко, натиска, за да вземе топката. Бензема дори участваше, връщайки се назад, за да може пресата да бъде преодоляна. Реал това го правеше по супер начин и то с разнообразие от подавания, забележете. Тоест, не говорим за контрол над мача, както например Барс често е право в издание на Еокласико с бързи къси подавания. Не, при Реал Мадрид подаванията бяха хем, написал съм решителни пасове, но те бяха разнообразни къси, дълги, по диагонала, вертикални, по широчина, назад. Тоест имаше абсолютно всичко в разиграването на топката от страна на домакините. Някои пасове наистина бяха много рискови, но пък Лука Модрич и компания ги изпълняваха. Тоест говорим наистина за решителни пасове. Когато се отвори възможност, правиш подаването дори да рискуваш, но го правиш с острота, с увереност, докато примерно при Барселона. Това много пъти не се случва, но ще стане дума по-натам в видеото. И като имаме предвид това цялото разиграване, с което Реал Мадрид установи контрол на срещата, се спираме и върху четвърта причина, именно, че Реал се възползва от уязвимостта на Барселона. А мисля, че всички са наясно с нея. Това се видя и в двубой срещу Интер, именно защитата в преход, когато отбраната на Барса бъде изтеглена доста високо. Именно Реал с разиграването на топката, дори и дълбоко в своята половина, без да се притеснява да го прави и от преста на Барселона, дори на моменти разигравайки по широчина, Просто Барса пък искаше със своята преса да натисне. Така отбраната се изтегляше високо и точно тогава Реал Мадрид нанесе своя удари. То на два пъти за двете попадения, но най-вече за първото. Имаше високата отбрана и тогава реал успя да мине зад нея, да използва голямото пространство. Но наистина при първото попадение това най-много си личи, така че нека му обърнем внимание. Преди да раздвижа магнитите по дъската, обръщам се към хората, които попадат на нашия канал и на наше видео за първи път им казвам че ако той им допада би било страхотно и да станат наши последователи защото си гоним бройката от 5500 после 6000 абонати и така продължаваме да катерим но без вас няма как да се получи, така че би било супер, ако цъкнете върху бутона на subscribe и станете наши последователи. А, мисля, че повечето от вас вече са гледали много пъти головете, а, най вероятно феновете на Барса не са го направили, по обясними причини не са гледали 10 пъти репортажа от мача. Колегите от Макспорт също още в студиото на почивката направиха доста добър и детайлен анализ чрез Дани Моралес, който все пак е на треньор на попаденията. Така че ще ви кажа моите впечатления, но няма да задълбавам много, защото все пак това са а, популярни ситуации. Аз не съм единствения и то, това е хубаво, който прави анализи, така че имаме много различни гледни точки. А, основните моменти при първия гол на Бензема, тук е нужно тактическо нарушение. Аз съм изумен, че Бускетс, точно Бускетс не го направи, предвид, че беше до крос, буквално започна да го държи и все пак не го пували. Не съм сигурен каква беше идеята на Бускетс, Може би факта, че пред него беше Жул Кунде, може би очакваше, че Кунде ще намали тази дистанция още тук, при централната линия, защото имате предвид, че тук съм поставил топката в краката на Магнита Крос. Но Магнита Крос тръгна някъде от тук. Мина, размина се с Рафиня, след това продължи, Бускетс го затвори и просто аз очаквах хвала. Аз съм изумен, че това не се случи. Но пък в същото време Кунде отстъпваше заедно с останалите свои съотборници. Движението на, Раф... на Винисиус простете, трябваше Сержи Роберто го забележи много по-рано, то по телевизията се виждаше общо взето 5 секунди по-рано как ще се развие ситуацията, предвид огромното свободно пространство зад гърба на защитата и факта, че Крос продължава с дрибала и никой не го фаулира от 4 футболисти, които бяха около него, но да кажем, че Бускет и Кунде най-лесно можеха да го направят. Тоест Винисио си се засили, тръгна си зад гърба на Сержи Роберто и засадата беше покрита от Балде, като а, тук нещо подобно се получи за защитата, тя отстъпи и засадата беше покрита, като разбира се, Крос влезе дори в половината на Барселона. Аз видях а, поне на повторената, един знак на Ерик Гарсия, който вдига дясната си ръка, гледа в тази посока, т.е. към фланга и случващото се е там, но вдига ръка си сякаш да подскаже на Балде, че трябва да се равнява по тези тримата за защитната линия, докато той не го направи и покрия задата. И хубаво, тук щетата е нанесена. Изпуснал си да извършите тактическото нарушение, извеждаш пас, типичен пробив за Винисиус, който трябва да е напълно ясен за Барселона, това, което прави Рамодри, такива ситуации, този пробив без топка и спринта, видим, сме го гледали вече десетки пъти. Но окей, щетата е нанесена. От там на озадачаващата, разбира се, в ситуацията е работата на четиримата защитници, които се юрват, показвайки несигурност, паника, леле, оплескахме нещата. Да, и всички отиваме четиримата да спираме, той е дето го изпуснахме. И това беше просто безумие наистина. Накрая тотално забравиха и за Бензема, и за Валверде. И двамата в момента, в който Винисио си нанесе удара и Терстеген спаси, и двамата бяха на позиции, при които можеха да направят добавки. И това се случи. Сега аз няма как да позиционирам абсолютно точно магнитите, но ясно, тя ситуация тук вече се развила. Няма какво толкова се добави. Но наистина това е паническо действие от страна на отбраната на Барселона. И още тогава сякаш беше показател, че май в този матч няма да има положителна развръзка. Стигаме и до грешките на Барселона. Тоест, още малко причини за крайния изход от срещата. Извадил съм само три мои основни впечатления. Те наистина са негативни от гледна точка на представянето на Барселона, но не искам да задълбаваме като критика, защото според мен, генерално може да се каже, че все пак в този матч се видя, че Реал Мадрид е една добре смазана машина, колкото и банално да звучи, докато Барселона все пак е един. По-нов състав, който те първа би трябвало да се изгражда, да футболистите свикват един с друг. Да, Барса има своите проблеми в защита. И дори, а, заради не съм супер негативен относно Барселона, все пак ще започна с това, че смените на шави промениха Барселона. Най-вече като решителност. Разбира се, гола със сигурност повлия на Барселона добре към края. Но пък след това е ясно, отбора хвърли много хора в атака и а, при онзи контратака, при която се стигна до нарушението за дусвата, всичко отиде на кино, както казваме. Но именно защото смените повлияха, аз гледайки дори в, напоследък много на титлиарно титулярните състави на шави, аз все пак си задам въпроса не е ли той твърде опраничав с състава, а, защото продължава да използва само Рафиния и Дембеле по крилата, трудно може да се намери някаква изненада, то в защита не са изненади, той е принуден да прави някакви. Рукади. В линия сега видяхме Дейонг вместо Гави. Окей, okay, но пък дали все пак не може да се опита без бускет? Аз съм казал и в друго видео. Сега знам колко много хора има, които не харесват бускет и феномена в Барселона, които казват то, пенсионер да си ходи и той като пике и така нататък. Но пък аз съм ви казвал, че след като толкова много треньори използват бускет, без значение, че се смеят в последните години, шави сега прави всеки матч, явно ние не виждаме точно това, с което е полезен бускет. Но въпреки това може да се опита с Дейонг, например, там или нещо по-различно. Ансо Фати, знам, че много хора казват защо не играе повече. Моят въпрос наистина е същи. Аз съм озадачен защо Ансо Фати не започва като титуляр. Дори в такъв двобой може Рафини и Дембеле да бъде оставен на пеката, пък изведнъж в данный момент да влезе в развитие на матча и така. Изобщо Барса все пак да не е толкова разгадаем за съперници, защото ми се струва, че каталонците са много предвидими. Така де, пета причина за победата на Реал Мадрид Оплашен Барселона. За мен, наистина, на моменти каталунците бяха напълно стъписани. Особено в началото и около головете бяха пребледнели едни притеснени погледи. Сякаш Барса само преди няколко месеца не е печелил с 4 на 0 на този стадион. Супер странно, наистина, като поведение. И може би всичко това издаде несигурност в състава, защото се виждаше, че Барселон просто на моменти не знае как да противодейства на това, което прави Реал Мадрид, както ви казах по-рано, с авторитет, с увереност, с целеостременност, докато при Барса това липсваше. Пък и е то логично. Това, което ви казах, че е направил Реал Мадрид, ясно, липсва при Барселона, след като матч е загубен. Но в представянето на Тима на Шави нямаше енергия, нямаше хъс, нямаше мотивация в играта. В съзнанието мотивацията винаги има, но в играта не се видя, поне за мен. Шеста причина – наблюдаването на съперника, най-вече в защита. Когато бяха в отбрана, каталунците действаха без интензитет. Хората не се биеха, казано на футболен език, т.е. не се затваряше човека с топка. Просто се гледаше как топката отива от един към друг, към трети, към четвърти, към пети. И Барселона просто движеше защитния блок, но нямаше опит да се отнеме топката, някъде да се натисне и нещо да се направи. Това говорим в половината на гостите. Топката просто си вървеше, така се стигаше и до много пасове между линиите и там вече Барселона, като се стигне до организация на защитната линия, нещата, разбира се, стават много, много, как да кажа, лоши и а, изобщо не са добре синхронизирани. И това мисля, че всички много добре го знаем напоследък. Седма точка. Неясен план в атака. Когато защита нещо не става и в атака, когато не вървят нещата, а, още по-зле, е, разбира се. Без разигравани, особено при 2 на 0, пък и след 1 на 0, Реал Мадрид някакси леко се дръпна назад, остави повече топката на Барселона и въпреки това не се виждаше Барса как може да пробие. И всъщност се виждаше, че каталунците имат идея как да го направят, тъй като покривата не създаваха много положения, във вътрешността а, нямаше много шансове и просто на моменти топката само се разиграваше и едва ли не се създаваше, поне за мен впечатлението, че... Реал Мадрид чака грешката на съперника и в даден момент се стигаше именно до а, такава. Стигайки до Лемандовски, за мен твърде малко активност от него, прекалено често оставаше далеч от топката, дори когато тя беше вкарвана все пак в наказателното поле. И той беше загубен. Не съм го виждал много пъти в кариерата му лично аз да бъде така разконцентриран, да се повлияват емоциите си, да бъде недоволен, а, дори да общо взето си изпуска нервите и да не фокусирам върху играция. Мисля, че и това му попречи. И мутаенето на топката в нападение. Казах ви и по-рано, ако при реал пасовете бяха много решителни то Барселона отказваше такива подавания. Отбелязвам си 27-та минута, когато Педри беше на фланга, имаше възможност да центрира зад защитата, Дембеле тръгна за топката и можеше да я получи. Педри обаче направи едно допълнително докосване, т.е. дигна главата, отказа паса, направи го вече от втори опит, когато си беше заминала и нямаше как да се получат нещата. За мен това са основните грешки на Барселона, но отново казвам, че за мен просто тук се видя разликата в това, че един състав е граден в последните години, докато другия все още в някаква начална фаза. Знам, че това не утешава феновете на Барса, но такава ситуация към момента, може би в развитие на сезона, нещата ще се променят и около второто Ел Класико. И сега няколко детайла около второто попадение на Реал Мадрид. За финал съвсем накратко за втория гол на Реал Мадрид, отбелязан от Феде Велверде, с още един негов чудесен изстрел извън пределите на наказателното поле. И при това попадение Барселона отново беше принуден да се защитава при преход в защита, т.е. общо взето на Юрош връщайки се в отбрана. Като някой ще кажете, да, той имаше много късмет, Ери Гарсия докосна топката и тя отиде при Винисио. иначе че паса не беше точен на Кървахал. Той Кървахаут с 300 зори, е, изобщо стигнал до топката и я остави тук на крилото в очертанията. Така е, имаше доза случайност, но това го имам в футбола, всички го знаем, но нямаше нищо случайно в разиграването, което направи Реал Мадрид отново. Дори извършенето на Бензема в тази зона на крилото, изтегляйки голяма част от защитата, по този начин Uh, Реал си освобождава пространство зад uh, отбраната, топката беше задържана, Кравахави е изрита в правилната посока и наистина имаше и малко късмет. Но вече гледаме финалната фаза на атаката, това, ето този мъдник тук е Федево Верде. Общо взето човека тръгва от халите за да го вкара този гол и никой решава, че не трябва да го пази. Имаме един, т.е. имаме Сержи Роберто, Жул Конде, който в последния момент се разбра с Ерик Гарсия, кой все пак ще излезе срещу Винисио, защото Винисио след като получи топката, държа около 4-5 секунди. Накрая Конде реши, че ще го бие. Бускетс беше там, но беше там. Общо взето нищо друго не направи. Ерик Гарсия баде от тази страна. Имаме Френки Дайон, който тръгна по а, чуламени. Така че отново Барселона разполага с не малко защитници. Но пак имаме тази реакция. Леле, оставихме един свободен, трябва всички да да го покрием. Точно това се получи, защото Венисио след като никой не му отне топката, една елегантна петичка зад гърба му и виждате, само с тази петичка, тук четирима човека остават в тази страна, Де Йон гони в гръб, т.е. не е добра позиция, Чумени напредва, Сержи Роберто леко затваря навътре, Паскан Ферлан Менди, окей, okay, и от тук насетне, именно пак ам, тревожността. Изпуснахме го, дай всички да го затвориме. Целият този дефанзивен състав на Барселона се насочи именно към Ферман Менди, към тази зона. Разбира се, че Ломени продължи движението си, Френки Де Йонг също, Родриго влезе в наказателното поле, там и Бускетс и по този начин се оказа, че Федел Верде да си идва някъде а, тук, съвсем спокойно, на граница на наказателното поле и може да си получи топката. И пак, точно както при добавката на Бензема, никой не гледа, че има хора и отзад, които чакат възможност. Да, има хора, които атакуват вратата, но никой не внимава за, за този човек в случая в Верде и разбира се страхотен пас на Ферлан Менди. Тоест, говорим както за добро отиграване от Реал Мадрид на двете ситуации за първите два гола, така и в случая за доста пропуски в обрана при играта на Барса. Що се касае ясно до на някакво толкова се коментира, що се касае до гола на Барселона, там пък видяхме момент, в който Карвахал, само не бързо го казвам, излезе по-напред при опит за контратака, за изчистване на топката, оттам към Авинга, който се беше появил на смяна малко преди това, просто в случая не се досети, имам чувството, че просто не разбра, че Кърваха от този път не си в зоната и там е само Валвера и не са двамата, както ви казах иначе е, двамата играха страхотно като тандем и от съответно дойде пробива, но там пък Барса вече имаше, беше започнал да има инициативата да играе доста добре в нападение и Асофаци успя да подаде, пък Реал не успя да отреагира, но тези два гола са най-важни в матча, все пак можем да кажем, че те осигуриха и успеха на Реал Мадрид. Тук приключва епизода. Няма да продължавам, тъй като наистина е доста късно и рискувам да говоря доста глупости. Ай, вероятно, вече съм го направил, но вие ще ми кажете в коментарите. Не забравяйте, харесате видеото, да го споделяте, да го коментирате и да станете наши последователи. До нови срещи на Борда Гейми. Да нови е харесало, да нови е било полезно.